Така, голям двустаен апартамент, 67 квадрата чиста жилищна площ на 78 съобщи части. Влизаме веднага в ляво, имаме баня с тоалетна, която не е малка. Съответно, срещу нас имаме спалня, от която се излиза на тераса, която е обща с дневната, и така. Съответно връщаме се в дясно от коридора, влизаме в дневната, която дневна е с такива размери. Така. От тук се излиза на тераса и този апартамент е юго-запад. Във всеки апартамент, във всяка една стая има изводи за климатици, окабеляване, съответно монтирани радиатори,